Браво. Какво правим? Сеем боровинки. Сеем боровинки. Какъв сорт са? Чандър. А кот си дърпа количката. Кот си помага. Давай. Давай. Ей, това е. Браво! Имаме си един безплатен работник. Не е точно да има. Даже хич не е точно. Дай. Мерси! Дай Браво! още една саксия. Мамо, снимаш ли? Снимал. Мерси! Браво на Тати, Коци! Виж, слагай така, тати. Виж, Оп. слагай мамо е така, като тати. Виж, дай сега тук. Дай тук. Така. Браво! Коци, сега. Дай 5. Дай 5. Браво! Вземи. Взимаш. Сега къде ще сложим? Давай, давай. Така. Браво! Браво! Давай сега. Давай. Така. Тази стои тук. После ще ги натиснем, да, мамо, знаеш как. Виж.